приятели, аз съм Елица Стойчева и тази седмица в рубриката ми Trend of the Week ще ви разходи света на Calvin Klein Jeans. Продължавайте да гледате, с мен винаги е интересно. Това е първият ми избор от Calvin Klein Jeans. Не знам за вас, но когато чуя думата деним, първата ми асоциация е Calvin Klein. Този сезон е модерно да бъдеш облечен в деним от глава до пети, виждате и моят сет. Реших обаче да не залагам на традиционното индиго или синьо, а да избера този бомбонен цвят. Много е летен, нали? Пролета и лятото, за съжаление, има дни, в които вали, но аз съм подготвена и за тях. Избирам дъждът да бъде лилав. Точно така, като в онази песен, сещате се. Наистина тази година лилавото е топ тенденция и точно в нюансът, който ни предлагат от Calvin Klein Jeans. Избрах си един лилав свитчер, който е нещо средно между свитчер и по-дълго худи. А пък за още по-студените вечери и партита, реших отгоре да сложа и това страхотно промазано яке. Готина визия, нали? Третата визия, която избрах от Calvin Klein Jeans, е изцяло кръщяща лято. Както виждате, сета ми е в бохо стил, но типично за марката отново изчистен. Това, което ми харесва най-много, са панталонките. Те са създадени от 100% рециклиран памук, а дължината им е страхотна, защото показват само необходимото. Потничето смятам, че е подходящо както за плажни визии, така и за клубни. Харесва ги, нали? Приятели, това беше моето приключение в магазина на Calvin Klein Jeans в Paradise Center. Посетете ги и вие. А коя от трите ми визии ви хареса най-много, напишете ми в коментар. И не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи. Хубав ден от мен! Чао!